Здравейте и добре дошли в Субфактор. С 113-то предаване. Ти знаеш, че има какво обяснява. Има по-млади хора от нашото предаване вече. Нормално да. Има, да. То се ражда всяка секунда си. Така е. Първото парче, с което започнахме, беше на Borrowed Identity. Парчето Fate. Благодарение на Taco получихме това парче. Ака Lazy Listeners. Не знам кой акъл, но Латанабето. Латанабето му е пък другия ник. Той е много разстроен, защото Lazy Listeners нали звучи като двама. Плюс Латанабе. Той пуска в момента такава музика. Може там да го слушате на живо. По принцип, не всеки път, следете го. А може да го слушате на живо и този петък. Разбира се, но тук, този път като Латанабе. Да, когато ще празнуваме нашия трети рожден ден. 113 предавания, 3 години. 3 години, да. Благодаря на вас, разбира се, ако нямахме вашата подкрепа, нямаше да го има и това предаване и разбира се, нямаше да го има и без подкрепата на нашия любим екип Весела и Азат. Къде е новобранец? Да се покаже на камерата. Ето го и новобранец. Днес ритмите ще са по-хауси, защото гост ни е Константин Василев. Това не означава, че BPM ще бъде бавен, предупреждавам го от сега, защото аз съм донесъл музика от моите... От времето на Ради. Да, от времето на диджей Ради, не, но от времето на... Когато бях дете диджей. Е, да, ето. Между другото, казах на Ради, той ще след... Така, това е така... Този месец, да. Да, този месец ще го чуваме пак, но този път обещал да донесе старите си техноплочи, което ще е наистина интересно, особено за по... Не мога да кажа старите фенове, но за по-олдскул фенове, така да се каже, защото нали все пак не всички го помнят, че и Ради. Стара музика ще има и днес, защото гостът е понасъбрал доста музика. Отдавна събира музика. Доста, да. Да, колко плочи имаш? Ми, може би 1000, грубо. 1000 плочи? Добър вечер, първо. Само да ви кажа, че 1000 плочи са... Почти един тон. Не, не. Колко са по 180 грама средно сяка? Значи 200 кила плочи. От кога си гледаш? 200 кила, бе. Еми толкова. 2 тона по-скоро. Не 200 кила. 1000 по 100. А не. Добре. Най-общо събирам от 96-та година. От 96-та? Да. От тогава се занимаваш с тази музика? Тогава се занимавам. В смисъл, тогава изкарах един DJ курс. Много интересен. Следейки една телевизия, тогава популярна за времето си, имаше обява, че се организира DJ курс и аз реших, че ще се запиша. Когато кажеш нещо, че е интересно или не искаш просто да го обидиш, просто да. Нека те питат, какво мисли за това, ми е интересно. Не сте ли беше интересен? Тоест, помогна ли? Помогна много, да, защото паднах на наистина хора, които разбираха от това нещо. Тогава в България не се занимаваха много хора с миксиране, с диджейство и попаднах на такива хора, които не са диджей по сватби. И съответно имаше много добра основа в миксиране, фразиране. И така, иначе за пръв път любовта ми към тези инструменти, грамофоните, може би от 94-та година, когато в училище организираха диджей курс. В смисъл, той просто се помещаваше в нашето училище и видях грамофоните там и викам, леле, колко красиви неща тия хора и правят някакви интересни работи с тях и така всъщност започнах 96-та да си купувам плочи след курса. Тогава беше много трудно в България всъщност да се набавят такива неща. Магазините тъкмо ги бяха затворили. Няколко магазина е имало. И така, постепенно поръчки от... имаше един магазин в НДК, от там... Добре, а... Кажи? Не, нищо, просто да кажеш. Да, мисля да кажа, че той пак е от тези... Това поколение, което точно... Първото поколение, когато започне, когато... Метрополис започва да правят първици партия тук в Ескалибор и Маруша, която е дошла и така нататък, в смисъл. Да. Когато ние все още сме били твърде малки, за да излизаме по такива места. Спомням си го това парти като вчера.
Беше страхотно. Сигурно било много интересна атмосфера. Да, много вълнуващо, страшно много хора. В Зимния дворец беше, колкото си спомням. Много народ, жега и страшен купон. По-различен купон, отколкото сега се случва. Ами, да ти кажа, не знам, защото аз напоследък не ходя много по големи партита, но общо взето като цяло наблюдената ми, че тогава хората се забавляваха повече, отколкото сега. Може би няма... друга нагласа има. Да, то сега няма и толкова много големи партита. То не, че тогава имаше, да. Пак имаше едно-две на година. Нали? Да, но бяха наистина бяха по-големи. Стойностни. Да. Так, пришло. Благодарение на Метрополис. Да. Винаги започваме с така, какво беше едно време и затова мисля, че е прекрасен преход към класиката в жанра. Това прече е на един лейбъл. Доста популярен хаус лейбъл, Defected. Моето наблюдение лично към този лейбъл е, че ако тогава не беше буквално преведен Defected, след една определена година доста дефектира този лейбъл с изданията си. Издание от 2000 и може би 2 година. Да, от 2002 година Манижама фичеринг Мокупа и Лил Ти. Но. Слушаме. Азад, слушаме. Линията. Азад. Ти си моята манджама днеска.
Не, ти обичаш ли ме? No, no, no. Така, така е предположа. Хип-хопчето, на кой беше оригинал? Че те изложа. Това парче, малко хора знаят, просто защото ме познават много откъсно. Ти даже тогава ме беше зачеркнал от Фейсбук, макар че тогава нямаше даже Фейсбук. 2004 година. Да, 2004. Защото съм те зачеркнал. Защото пускаше хаос. Точно така. Участвах в един фестивал в Словения. Между другото, много от информация, защото фестивала, диджеите в фестивала средуваха в 4 клуба в Любляна. Аз бях четвъртък, петък и събота, във всеки път в личен клуб. И в петък вечер отивам в един бар. Вътре Марокко стайл, всичко марокански. Предишната вечер македонска диджейка пускала хард техно. И управителят беше пребледнял, защото имаше и рожден ден при това. И казвам, човек, вчера беше еди какво си? Добре, аз така пускам първо парче това нещо. И дойде с ни чаши. Еволата, брат, ти си... беше много, много разтопяващо такова парче. Хем, тъй като може би хората го познават, тъй като популярно парчето, но в началото не мога да се сетят. Какво мислиш за такива ремиксирани версии на, в случая на хип-хоп парче? Ами, мисля, че за всяко нещо си има публика. Най-общо казано. Аз лично... не знам, може би преди 15 години би ми харесало това. Да, точно толкова години. Да. Да. В смисъл би го пускал, нали? В смисъл, окей, парчето. Mm-hmm. Това хаос ли е? Хаос е, да. При всички положения. Бита. А какъв е твоя хаос? Моя хаос е... дип. Основно. Сега напоследък почнах да се замислям върху музиката, която изобщо си купувам, че повечето парчета имат deep елементи. Иначе Чикаго звученето, вече такива синтезирани вокали също по-убити. Не знам. Трудно е човек да си даде определение на музиката. Може би тя говори сама за себе си. Когато имаш участие в някой клуб, mm-hmm, като кажеш хаос и собственика на клуба каже хаос, говорите ли на един език въобще? Ми съмнявам се. Не знам, мисля, че тук малко се смиват нещата, защото вече хаос е в много измерения. Нали, има батка хаос. Батка теч има също. Батка теч. Различни неща, различна култура. Комерциална и не чак толкова комерциална музика. В крайна сметка всяка музика е комерциална. Тя е направена за да се продава. Разбира се, но има и много комерциални. Да. Не толкова. Да. Ние разбира, тук в нашия програма се целим към тази, която не е толкова комерциална, защото няма къде да се чуят друга иначе. Е, след това парче, може би, вече. Е, сега това...
Ами много интересно, че нещата така се промениха в България. Преди по-некомерциалната музика имаше по-голяма сцена. Докато сега това беше точно когато 99-та, смисъл. Да. Когато, ама това беше избухване. Златните години бяха. Просто тогава, хората не бяха просто, чували да. Такова нещо и беше изключително интересно на всички, дори на хора, които слушаха поп-фолк. Им беше интересно да отидат на такова парти. Нали? Така да спомня си го. Да, сега е супер масово, за съжаление. Е, или, не знам, може би за щастие на някой. Нали? Аз лично харесвам по-андерграунд музиката, която е... няма да се върти по радиото и не дай Боже по MTV. Някъде... Казваш не дай Боже, аз много път съм казал по MTV. Пак преди 100 години беше, в смисъл, жестоки парчета се пускат там, Underworld, Chemical Brothers, така нататък сега. Да, да. Така че мали пак относително това, бе, се види. Да, добре, визираме сегашното MTV. Сегашното MTV. Да, да. В едно парче на Eddie Amador се казва, че не всеки разбира хаус музиката. Знаете го всички това парче, Not Everybody Understands House Music. Да, да. Да, между другото, историята на това парче, не знам. Еди Амадор идваше в България по покана на Ялта, имаш пресконференция и той разправи, че на човека гласа зад това парче е някакъв уличен музикант. В Майами, той живее в Майами. И му дал $20 да прочете само това нещо. Станал супер хит, при което се върнал, намерил го и му дал още примерно $1000-2000 за това, че е семплирал. Какво трябва, според тебе, да преживее човек или може би кога човек почва да разбира хаус музика? Защо? Той слушаше техно, сега може би слуша повече хаус, отколкото... Минимал тех хаус. Няма да че, да слушаш много повече хаус, отколкото преди. С хаус елементи, да, по-скоро. Да. Трябва ли да има ЕГН за хауса? Не. Според мен изобщо не трябва да има ЕГН за хауса. Аз бях много изненадан, когато преди може би 15 години, седейки си вкъщи, дядо ми беше някакъв повод в нас и ми влиза в стаята и казва, аз може ли да остана малко тук? И аз викам, да, разбира се, защо не. И той казва, тая музика е невероятна. А човека е примерно на 70 години и аз бях в леко шок, нали, защото обикновено... Нали, от родителите, намали го това нещо, дето шуми там и удря, и блъска. В този момент, да. И това е, няма ЕГН. За музиката е нещо, което хората усещат с сетивата си и според мен няма възраст. Прав си. Да чуем тогава сетивата си. Да чуем, да, аз предлагам да чуем следващото си парче. Как да го... Назад линията, нали знаеш? Да, линията ще бъде, но как да го представя самото парче, може би... Може като му прочетеш заглавието. Не, за заглавието ще му кажа. Rise On се казва парчето на Стив Уолър. Пак е много старо парче, но ако... Знаете, че фирмата Xerox, създавайки първи копирен апарат, оттам нататък вече на всички копирани апарати им се вика Xerox. Така Ясен Петров, пускайки конкретни тип парчета, създаде жанра Ясен Петровщина. И това парче е типичната Ясен Петровщина от времето, когато така музика се пускаше на Метрополис. Да го чувам.
вие слушате Субфактор, колкото и да ви се вярва. Да. Стив Овър и Rise On беше това парче. Между другото парчето има и ремикс на Налин и Кейн. Разбираш, Налин Кейн е мега комерс. И въпреки това си има ремикс, е тази плоча. Специално това парче има ремикс, даже на гърба на тази същата плоча. Безмене, да не се включиш. Ти на каква друга музика се кефиш? Електронна и не електронна? Ами, поп, рок, диско. От електронната? Има ли други стилове на електронната? Би отишъл на парти? Ми, може би на тек хаус, примерно. Нали, зависи пак. Не знам, общо зато се кефа на всякаква музика, стига да виждам смисъл в нея. Нали, ако я усетя добре. Аз понеже не съм много навътре в чистия хаос. Примерно ми е интересно, има ли такива големи фестивали, на които да се пуска хаос, защото тази музика чули е много по... Така ми се струва, че е по-клубна някакси. Не знам, но не може и да греша, да разбира се. Смисъл, ти ще ми кажеш дали има фестивали, на които се пуска хаос, така големи. Ами да ти кажа, и аз не съм достатъчно подготвен, за да ти отговоря на този въпрос специално. Чули там повече върви техното? Може би да. По-хард изпълненията да. С по-работещи в такива моменти на фестивали да. На нещо много голямо. Но може пък и да има хаос, не знам. Аз говоря просто така. И защо да няма? Не знам. Чудех се просто ми. Защото качи самата тази музика предоставя повече за не знам, някаква по-такова по... Кажи си го, по-лъскаво място. Ами не, това слушаш, да, и ти това го има. По-снобарска атмосфера. Ми не знам, примерно във Варна, така както по моите наблюдения тук последните няколко години, хората правят жестоки партита и не само в клубове, и на открито. Как се казваше там тази организация? Маскаралат. Маскаралат? Да. Ама то това клуб ли беше или организация? Не, организация. Страхотни са, правят много сериозна организация, партита и... И го правят с хаос музика. И е успешно. Значи викаш във Варна, хаос е столицата на хаоса в България. Варна имат култура. Това ли е столицата на хаоса да, в България? Това е столицата на хаос при всички положения. Най-якото парти, на което си бил? Най-якото парти. И защо е бил най-яко? Не знам. Може да си пускал за това да е бил най-якото. Ми не, много са яките партите, на които са. Добре, последното яки. Последното най-яко. Последното яко направих... беше във Варна. На Маскаралат. Жестоко. А те кои го организират това нещо? Как се казват? В смисъл, кои диджей ли са? 100% за диджей, да, ама... Ами, те са група от хора, доколкото аз знам. Аз познавам Борислав Георгиев. С него контактувам. Ако имат път към София, да се обадат. Да запишем една дата. Ще ви свържи. Той е страхотен, пуска пак винили, хаус музика. И така хората с друга нагласа според мен изобщо в провинцията като че ли. Дали защото в София не сме прекалено наситени от всякаква гмеч, дето свири от ляво и от дясно. Някой са отвратени. И нямаме фокус, да. Не знам. Ма какво искаш кажа, че там повече се радват, като има такова събитие ли? Да. Радват се и много адекватно се държат хората. А няма ли би други момент, че пък има твърде малко интерес към електронната музика или греша? Не, напротив. Доста хора се събират. Но това във Варна специално. Да, във Варна. Но за цялата провинция не може да кажа такова. Не, за провинция, да. Като цяло... За провинция, да. Да, обобщих малко некоректно. Не знам. Би било добре, ако е така, да? Да. Се съмнявам малко. Ти пускаш... Трябва жълто дозата да нещо не стане. Пускаш основно и само на винил, нали? Да. Занимава ли се с дискове? В редки случаи. Да, даже имам CD плеери в нас. Седат в един куфър върху гардероба. Не ги ползвам. Ма купих си ги от любопитство да видя как се миксира. Стотици. Добре дошъл в клуба. Ми, така сондирах, че са стабилни машини, плюс това
са ефтини сравнително. Да, само, за съжаление, нямат екстри като аудио, като MP3 и така нататък. Да, да, да. Но в крайна сметка малко повече обем дискове. Да. И, да, в смисъл, правил съм, имам даже миксове, такива, които в Mixcloud, примерно, съм качвал, които са правени на плеери. И то... така избирам някакви парчета, които са дигитално издавани предимно. Няма ги на винил, много ми ги харесвам и искам да ги миксирам и така. Избрал си да пускаш основно на винил. Да. Какви са за теб плюсовете и минусите? Положителното, да. Еми, минуса, веднага го казвам, килограмите, които човек... Всички го знаят, то си, да, да. Минус е килограмите, но плюсовете надделяват. Аз не мога да обясня точно. Просто когато пусна плочата и се случва някаква магия, нещо различно. Просто все едно е нещо живо. Виждаш как се върти, да, какво става. Не знам, може би това е от детството някакво изкривяване. Аз седях и гледах, докато слушам приказки, примерно, на Шехерезада на плочи, и седях и гледах грамофона. Много бех яки тия плочи. Сега си имам такива. Добре, от Шехерезада към... Пуснем още някое на Тако. Пара на Тако. Да, стига. Сега ние така сме етапи, защото той на нас не измисли Веко и Пеко и ние затова викаме Тако, да не се чудите. Пак от Lazy Listener ще чуваме този път с него препоръка Андре Кром New Day. Се казва парчето Original Mix.
Препоръча това парче. Ако искате да слушате Тодор, елате в петък, между другото. Петък, той няма да пуска такава музика точно. В петък ще пуска съвършено различна музика със съвършено различен си никнейм Watanabe. Но аз не мога така да съм... Това е някакъв начало на шизофрения. А може и въобще да не е начална. Познавайки. Още един скандал генерирахме тук. Може да не го чуем Watanabe в петък вече. Да, не, бе, той е широк с корен, т.е. значи ние тук много се базикаме, ама никога не говорим сериозно за такива работи. Да, в петъка ще се радваме да ви видим, уважаеми наши слушатели. Елате, уважете ни и ние ще ви уважиме с много яка музика. На входа ще има Welcome Drink Jägermeisterче. Също така ще раздаваме лепенки, субфактор от винил, лепенки не от хартия, кръгли, не, много яки. От винил. От винил, да. Много яки кръгли лепенки за те, които дойдат, ще има. Поне за първите 90 ще има. Добре. Така, в петък във Фабрика 126 в залата с силозите. Тази зала, ако имате лоши спомени от предишния път, когато имаше кофти акустика, не. Този път съм в зала специално подбрана с много яка акустика, защото таван е начупен, понеже бивша имала силози за зърно. Аз лично пробвах там, плясках и така нататък. Наистина залата има много добро така усеща. Поглъща. Да, поглъща и много хора ми казаха, че там, нали, на последното партия, когато имало, се чувало най-добре от всичките зали. Така че не се притеснявайте, звука ще бъде супер. Както знаете, с серни вейте на Пешо ще те са вече доказали се колони. Така че очакваме ви в петъка в фабриката. Това няма по-късно. Край на рекламата. Край на рекламата. Кое нещо изкара извън нерви? Докато пускам музика. Може и това да е, да. Дори да. Докато... Най-много ме изнерви, когато някой дойде и иска някакво парче, което няма нищо общо с това, което се случва. Супер много ме дразни това. И не знам кога ще го надживея. Много се старая да се преборя с себе си, така да не ме изкарва извън нерви това нещо. Да го приемам по-лежерно, обаче всеки път ми прави впечатление. Неприятно. Да, то това наистина е неприятно доста. Пушиш? Не е някаква тайна. Да. Добре, сега сте забраната в пушенето. С пушенето какво правиш? Дългите пари? Пускаш дълго парче, отиваш да си дръпнеш или? Ми, някой път така. Имам електронна цигара, която не я харесвам. Те, доколко знам, са били по-вредни от... Да, по-вредни са, но, нали, така, ако много напре работата я ползвам. Имаш нужда от никотина, да, доза. Абстиненция, ако получа. Да, то там си сериозна работа. Сет, да. Не е толкова страшно, човек може да издържи без всичко, в крайна сметка. Що може да спиме 12 часа, примерно, или 9, без да пушим, значи може да издържим и повече. Тази вечерната селекция ще чуем музика от кои години? Какво си приготвил? Ами, всъщност по-нови плочи съм взел тази вечер.
така като за начало ще има едно парче от 97 година. По-новите повече от 90. Не, не, всички други са по-нови, някъде последната година или две, максимум може би. Така напоследък се заслушвам в разни стари неща, такива underground парчета, хаос типичния, за... особено с френското звучение много, много ми допада, точно от тези години, 95-та до 99-та, 2000-та примерно. Когато Боб Синклер и Дейвид Гитане бяха имена, да, които да са... Да. Тях ги нямаше, просто преди бърхна подигравки. И така, общо, може би това ми е най-любимата музика в годините. И лейбъли като King Street Sounds, Prozac Tracks. И така някакси сега, търсейки хаус музика, мисля, че се насочвам пак към това звучение, което пак е актуално по някакъв начин последните 2-3 години, може би. И пак търся този саунд, всъщност, Чикаго, звученето и така. Back to basics. Нещо, с което да... Освен музиката и цялото интервю, сега е моментът да кажеш фразата, с която ще бъдеш запомнен през годините. Русъм фактор. Не. Като пожелание. Да. Не знам. Слушайте хубава музика. Слушайте хубава музика. Идеално. Ми пак от на тако селекцията. Джош Бутър. Джош Бутър. Джош Бутър звучи като състезател от Формула 1. Фибиас Картел. Ами това е. Другата седмица? Другата седмица какво има? Другата седмица ще има тук много интересно. В смисъл група ще има. Която ще свири и пее на живо. The Science. The Science. Yes, The Science. The Science, те са Нил Гомес, колко знам, е вокалиста. И, абе, интереси, аз ги слушате, правят нещо експериментален, ми е звука много интерес, слушах ги тази година на Плана Open, точка Плана Open Air ли беше, как се казваш там, Егуля, не, извинявай, не Егуля, то пак е в Плана, на Open Air, и ми направиха добро впечатление. Абе, ще е интересно, сигурно. А не забравяйте, че в петък имаме и парти. Да. Три години Soul Factor. Три години Soul Factor, това беше... И пак ще има лайфи на партито, Robodnob, аз забравих да кажа. Robodnob, Петър, Раз, Латанабе и, разбира се, не на последно място, Кали Мед Джей, Калина. Така някакво турско парти, жените бяха изборени след мъжете. Защото аз мали ги чета тук подред как са написани, затова да ви казах последно. Да, сигурно не на последно място. Добре. Уважаеми, бъдете живи и безсмъртни. Лека вечер от нас. I want you. Yeah. I want you. Oh.
in your world.
We'll be right back.
We'll be right back.
да чуе. Think you would like to try it? Think you would like to try it? Foggy is made out of spooky love. Think you would like to try it?
Come on.